Я сам твой, твой
Domini, Domine Deum, Nomen Seum Rostenico Canasa. Alleluia, Divigni, Ziara Christus, Divigni, Dine Seum Rostenico Canasa, Nastrani. Alleluia, Divigni, Ziara Christus, Divigni, Dine Ca Iisusu, ca Iisusu.
каждый черт на сутри. Благодаря за то зиму бабле, благодаря за то чтение, движешься за мной. Благодаря за всякое молчание, благодаря честности всякий день, благодаря Богу нову дашь, грижишься за мной. Благодаря за всякое доброе ума, благодаря за всякий твой Моли 620. Как е златоходик из Христа, как е златоходик из Христа, прето мили Бога, Бог ме води за ръка, Бог е слаб мое да сме с Христа. Oh, Eli, who can be?
Да се помолим, имам една задача да прочета нещо, докато дойде брат Петър. Със сигурност всеки от нас има немалко грижи и проблеми. Сега няма конкретно да ги споменаваме, но ако смятате, че трябва да се запишат, може да ги запишем, тук има и нещенца. Да си кажем, че има хора, които пътуват, брат Петър пътува също. Да се помолим и за това, и за тези, които в момента изпитват неразположение. Една сестричка е така в трудно положение в момента. Има, при всички случаи има и духовни въздействия, и смущения, и атаки. И за това да се помолим, защото вярваме, че Господ е тук. Амин. И ни очаква в съгласие и в така сърдечно преклонение пред Него, да се обърнем, да го прославим, както и до този момент, да благодарим за много неща, за всичко и за това, което не се сещаме, и за това, което можем да посочим, и разбира се, да го помолим за всички наши грижи и проблеми, които имаме, да му ги представим, не че Той не ги знае, Той ги знае. Той е по-наясно и от нас сами за тях. Но да ги споделим като с наш най-близък. И разбира се, да го помолим и за това Той да ни разкрива тези моменти, в които ние не се сещаме или пък се правим, че не се сещаме, защото има неудобни неща, които ни се струва, че е по-добре така някак, ако има да ги премълчим. Да, пред хората можем да ги премълчим, но пред Господ не можем. Нито можем да ги скрием. Да. Там сме абсолютно открити и всеки, който желае да изповяда нещо, разбира се, пред брат, сестра, пред духовник, нека да го направи точно с мисълта, че Господ е наясно и пред Него няма нищо скрито. Така че ако скрием в такъв момент нещо, умишлено означава, че искаме това да се задържи, което пък от друга страна значи, че няма да ни бъде простено. Ако ние живеем в някакъв грях, от който се, от какъвто ние се смущаваме, това означава, че искаме да си живеем с този грях. И тогава няма да ни бъде простено. Докато не се откажем от него. Борбата е трудна. Тази борба е по-трудна от всяка друга. Включително и от нападението на различни бесовски сили. Борбата с греха, който не искаме да оставим, е може би най-трудната борба. Но затова имаме Господ и затова Той по Неговата неописуема милост ни предлага помощ. Как става това? Трудно е да кажем как. В някакви случаи можем да свидетелстваме как е бил хода на събитията, но никога не можем да кажем по какъв механизъм Господ извършва такава помощ, намества обстоятелства, сили и всичко друго, така че да бъде благоприятно за нашето освобождение, да бъде благоприятно за нашето. Да се помолим. За всичко бихме желали да се помолим. И така, Отче Святи, праведни, Господи Исусе Христе, Сине Божи, Свети Дух, Царю Небесни, Утешителю, Дух на истината, който си навсякъде и всичко изпълваш, съкровище на благата, подателю на живота, дойди и се всели в нас и ни очисти от всякаква сквернота на духа и на плътта. И спаси благи нашите души. Святи Троични Боже, помилуй нас грешните. Господи, очисти греховете ни, Владико, прости беззаконията ни, Свети, посети и изцери немощите ни заради Твоето свято име. Аллилуйя. Боже, молим Те, Господи, за всеки един от нас, който присъства тук, и за нашите близки, за нашите роднини, които не присъстват, но са свързани с нас и ние мислим за тях. Молим Те,
Посвети ни, Господи. Амин. Посвети ни, поздрави ни, Боже. Направи ни по-близки до Твоето царство. Амин. Господи Боже. Алилуя. Ти проля Твоята кръв точно заради нас и за всеки един от нас и за нашите близки, Господи. И за другите хора, и за тия, които не марят и не хаят за това също. За да им дадеш възможност да направят избор, да изберат Теб пред всичко останало. Алилуя. И така, Господи, те молим да подкрепиш нашето неверие, да ни усилиш във вяра, да ни усилиш в мъдрост, защото огромна нужда имаме от мъдрост, Господи. В тия сложни и трудни времена, различни събития, различна информация, болести, скърби от всякакъв характер. Без Твоята мъдрост бихме изпаднали в крайно смущение, страх, отчаяние, и какво ли не още. Но поради Твоята милост, ето държим се и сме заедно в Твоето тяло, църквата, Господи. Укрепени в това Твое тяло, Боже. Укрепи вярата ни. Поздрави ни и телесно, и душевно, и духовно, Господи. Дай на хората, които пътуват с брат Петър, здраве и сили, и благодат, и самия него укрепи, Господи. И да стигне до тук спокойно, благодатно, в здраве. Амин. И в равновесие. Амин. Да се получим с Словото, което ще ни предложи. И всичко друго. И заедно да се помолим, да се обърнем към Теб, Господи. За Твоята милост и за Твоята благодат. Защото това е най-важното, което искаме за нас и близките ни, Господи. Амин. Молим Те, Боже, посети всеки един от нас. Амин. От главата до петите ни. Амин, амин. Посети, Господи, освети ни и ни направи по-здрави. Такива, каквито желаеш да бъдем, за да вършим Твоята воля. Твоята свята воля. Молим Те, Господи, просвети ни с Твоето Слово. Амин. Да се получаваме с Него, да разбираме Твоите заповеди. Амин. И искрено в дълбочината на сърцата си да искаме да бъдем изпълнители на Твоята свята воля, Божия. Дай ни също и уста, отвори и телесните ми уста включително, да Те славим, прославяме, възхваляваме, защото е все свято Твоето чудно име, Божие. Позволи ни сега да прочетем нещо от Твоето Слово. Заповядайте, седнете, тук имам такава възможност. Имаш видение? Еднага. Две видения да чуем, след което продължаваме с четири. Значи по време на молитвата виждаме един цигулар, който свири. И след това видение видях брат Петър с диригентска палка. Разбирате ли, Господ иска ние да сме в хармония. Това е особеното нещо, което ни липсва като брати и сестри в църквата. Хармонията трудно се постига, но при искрено желание, е постижимо, защото Господ води. Ето, Той има диригенти немалко, но основният и композитор, и водител е Той. И винаги може да подпомогне там, където е трудно постижима тази хармония. Но и ние трябва да проявим маничко и вяра, и воля в желание да влезем в тази хармония. Амин. Нека да се опитваме всеки един момент, защото без човешкото желание не може Господ на сила да ни вкара в тая хармония, по-скоро ще ни изхвърли от църквата и от общение с Него. И ето тук едни слова. Синко, кога пристъпваш да служиш Господу, приготви душата си за изкушение. Оправи сърцето си и бъди твърд и не се смущавай във време на посещение от Бога. Прилепи се към Него и не отстъпвай, та най-накрая да се възвеличиш.
Приемай на драго сърце всичко, що каквото и да ти се случи, и в промените на твоето унижение бъди търпелив. Защото златото се изпитва в огън, а угодните Богу люди в горнилото на унижението. Вярвай му и той ще те защити, оправи пътищата си и немо се уповавай. Вие, които се боите от Господа, очаквайте Неговите милости и не се отклонявайте от Него, за да не паднете. Вие, които се боите от Господа, вярвайте Му и наградата Ви няма да пропадне. Вие, които се боите от Господа, надявайте се за добро, за радост и за вечна, радост вечна и милости. Така, стигнахме до първа глава Евангелието от Евангелист Марка. Начало на Евангелието на Исуса Христа, Сина Божий. Както е писано у пророците, ето аз изпращам пред лицето си моя ангел, който ще приготви твоя път пред тебе. Гласът на викащия в пустинята говори, пригответе пъти на Господа, правете пътеките му. Йоан кръщаваше в пустинята и проповядаше покайно кръщение за опрощаване греховете. И излизаха при него цялата юдейска страна и Йерусалимци и всички се кръщаваха от него в река Йордан, като изповядваха греховете си. А Йоан носеше дреха от камилска вълна и кожен пояс на кръста си и ядеше акриди и див мед. И проповядваше думайки, след мен иде по-силният от мене, на когото не съм достоен да се наведа и развържа ремека на обущата му. Аз ви кръстих с вода, а той ще ви кръсти с Дух Свети. И в ония дни дойде Исус от Назарет Галилейски и се кръсти от Йоана в Йордан. И когато излизаше от водата, веднага видя да се разтварят небесата и духът като гълъб да слиза върху него. И глас биде от небесата, ти си моят син възлюбен, в когото е моето благоволение. Веднага след това духът го извежда в пустинята. И той беше там в пустинята 40 дни. Изкушаван от сатаната, беше с веровете и ангелите му служаха. А след като бе предаден Йоан, Исус дойде в Галилея и проповядвайки благовестието за Царството Божие, казваше: времето се изпълни и наближи Царството Божие. Покайте се и вярвайте в Евангелието. И като вървеше по край Галилейското море, видя Симона и брат му Андрея да хвърлят мрежа в морето, понеже бяха рибари. И рече им Исус: вървете след мене и аз ще ви направя да бъдете ловци на човеци. Амин. И те веднага оставиха мрежите си и тръгнаха след него. И като отмина малко, той видя Якова Заведеева и брат му Йоана също в кораб да кърпят мрежите си. И тот час ги повика. И те оставиха баща си Заведеева в кораба с сладничарите и тръгнаха след него. След това дохожда в Капернаум и наскоро в събота той влезе в синагогата и получаваше. И чудиха се на учението му, понеже той ги получаваше като такъв, който има власт, а не като книжниците. И имаше в синагогата им човек с нечист дух, който извика и каза: о, какво имаш ти с нас, Исусе Назарето? Дошъл си да ни погубиш ли? Знаете кой си ти, Свети Божий. Но Исус му запрети, като рече: млъкни и излез из него. Тогава нечистия дух, като го стърси и изкреща с висок глас, излезе из него. И всички изтръпнаха от ужаса, и че един други се питаха и казваха: що е това? Какво е това ново учение? Та и на нечисти духове той властно заповядва и те му се покоряват.
и веднага се пръсна слух за него по цялата околност Галилейска. И щом излязоха от синагогата, дойдоха за Йоанна, Яко и Йоанна в къщата на Симона и Андрея. А къщата Симонова лежеше, а тъщата Симонова лежеше от огница и на часа му казват за нея. Като се приближи, той я хвана за ръка и я повдигна. И огницата веднага и остави и тая им прислужваше. А при вечер по заник слънце довеждаха при него всички болни, хванати от бяс, и целият град се бе събрал пред вратата. И той изцели мнозина, които страдаха от разни болести, изгони много бесове и не оставяше бесовете да казват, че знаят какво той е Христос. А сутринта, като стана в тъмни зори, излезе и се отдалечи в самото място и там се молеше. Симона и ние, които бяха с него, притърчаха подир му и като го намериха, казаха му, всички те търсят. Той им каза, да идам в близките села и градове, да и там да проповядвам, защото за това съм излязъл. И проповядваше в синагогите им от цяла Галилея и изгонваше бесовете. Дохожда при него един прокажен и молеше го, пада пред него на колене и му казва, ако искаш, можеш ме очисти. А Исус като се смели, протегна ръка, докосна се до него и му рече, искам, очисти се. След тия негови други проказата веднага се махна от него и той стана чист. И като го изгледа строго, Исус на часа го отпрати и му рече, не дей никому нищо, не обаждай, а иди покажи се на свещеника и пренеси за очистването си, каквото е заповядал Моисей, тям за свидетел. А той като излезе, захвана да разказва много и да разгласи за станалото. Тъй, че Исус не можеше вече да влезе явно в града, а се намираше навън, в самотни места. И дохождаха при него от всякъде. Амин. Амин. Благовестието и служението на дава малка информация за Йоан Кръстител, за отиването на Исус в пустинята, бъде изкушаван от дявола и започва веднага с неговата така наречена обществена дейност. И тя започва с призоваване на апостолите и тук трябва да обърнем внимание, защото много хора си въобразяват, че са призовани, без да са призовани и почват да вършат дела, които не им е дадено да вършат. И разбира се, между тях е Юда Искариотски, нали, съществува легенда, аз съм ти казвал това, че Исус не е призвал Юда Искариотски, но апостолите се настояли, защото са знали, че той е по-учен от тях, той знае да прави сметки, той ще зави касата. И Исус отговорил, аз знам кога съм избрал, но за да се избъдне писанието, ще ви послушам. И за това е останала така мъдростта, не си избирай приятел, жена или мъж по чуждо внушение. Не си избирай по чуждо внушение, нали? Защото пред хората в техните очи този човек може да изглежда много свят, много чист, но действително само Бог знае какво има в сърцата на хората. И така Исус започва своята дейност, като призова първо апостолите, четиримата апостоли, отиват в къщата на Симон Петър, тъщата му лежи болно, това е хваща за ръка и изцерява. И веднага започват изцеренията, но то става след изпитанието. Тук обаче не е разказано, докато Матей го разказва как е станало, как се е срещнал с Сатана. Тук нямаме такава информация, но знаеме, че той е издържал изпита и Бог го облича във власт и му заповядва да проповядва Евангелието.
И така започва с чудеса, знамения и изцеления. И много хора казват, ами тук, там, некъде Исус е направил някои изцеления. Огницата я остави. Разбираме от тук, че тая огница е демон. Същата на... Разбирате ли? Огницата я остави. И аз съм твърдо убеден, че COVID-19 е демон. Защото има видение, откровението. А и доказател. Няколко души, на които заповядахме демон на COVID да ги напусна, веднага ги напусна, температурата спада и тия хора оздравяха. Хората оздравяха. До голяма степен съм убеден, че проказата е демон, но вижте поведението на... Ако искаш, можеш да ме очистиш. Някои хора казват, не му достигаше вяра, ако искаш. Напротив, достигаше му вяра и му и имаше смирение пред него. Господи, ти имаш тая власт. Ако искаш, можеш да ме очистиш. Ако не искаш, това е твоя власт. Искам, бъди очистен. Но Господ ми изгледа строго, защото знаеш какво ще направи. Нема да послуша. И ние сме не послушали много пъти. Бог ми каза това да правим, ние правим обратно. Той му каза мълчи, да не разпространява никакъв. Той тръгна по цялата околност да гърми и да казва, че и така попречи в тази околност Исус да продължава да благовества. И целият град се събра пред вратата. До него докараха много болни, хванати от град. Много бързо се разпространи беста за това, че той изцелява болни. Една жена беше изцелена. И хората бързо се научават и имат доверие. И му имат доверие и идват и той наистина мнозина изцели, които страдаха от разни болести. Изгони много бесове и не оставаше бесовете да казват, не знам, че знаят какво той е Исус. Когато влезна в синагогата, там имаше човек падат от нечист дух и той веднага започва да крещи. О, какво имаш ти с мен, Исус е Назарето, дошъл си да ни погубиш ли? Знаете кой си ти, Сине Божий? Бесовете ни познават. Бесовете познават кои са християни, кои са фалшиви християни. Те знаят. Те знаят. Те обаче лъжат. Исус не им даваше, бесовете не им даваше думата да говорят. И ние трябва да не чуваме и да не слушаме, ако имаме такава информация, както нали чуваме там в вестника на страта, че те дават някаква информация, да се предаваме и да говорим с техника информация. Бъдете абсолютно сигурни, че дяволът е по-голям хитрец от нас и ще ни излъже, ако почваме да се препираме с него. Освен да му се заповяда в името на Исус да напуска и да изчезва и да се маха. И така, за съжаление, човеците не можаха да познаят Исус, бесовете обаче го познават. Бесовете познават и неговите служители. Те не се плашат от тия, които... Но винаги лъжат, нали? Казвам ви като пример. Бехме в Шумен, там има един Иван Томасян, който е обладан като кадарилица, ходи по... Лозята пада, прибира се на ранен, кален и се събрали всички пастири около него, започнали да му заповядат в името на Исус на пусни. Молдуха отговорил от Иван, ще напусна, но ще влезе във вас. И аз ги питам, и какво направихте? И вика, оплашихме се, брати. И ако влезе в нас, ама нема да влезне, бе, как ще влезне в вас, бе? Ма лъже ми, той е лъжец. Макар, че тук говори истината. Познавам те. Познавам те. Святи и Божи. Тук е едно село. До Елимперин, какво беше? Нови хан. В църквата, там евангелска църква, един брат става имало обладан човек в името на Исус и заповядам, стани и напусни човека. Той казал,
няма да стане, защото тия, които са в теб, са от нашите. И той си седнал. И там пастирът ми смее се и каза, викам, дявола ми излъжал и теб и всички. И как ще ни излъжа? Ми излъгал ми, как ще се отпад? Тия, които са в него, са от вашите. Така ли? Кои са нашите? Нашите са Отец, Син и Светия Дух. Това са нашите. А техните са Сатана, Антихриста и лъжа пророка. Това са техните. И със същия номер, със същия номер, като дойде у нас Иван Томасян, казах му на коленичи, там той коленичи и беса почна да ръмжи в него и казва, ти ли ще ме гониш, бе? Ти ли ще ме гониш? Тие, които са в тебе, са от нашите. Викам, това номер да знам вече. Сега ще видим кои са нашите и кои са вашите. Нашите са, вашите са Сатана, Антихриста и лъжа пророка, а нашите са Отец. И той, не ме гони, моля ти се, ако ме изгониш, прати ме в пастир или кой си. В пастир Павел Иванов, прати ме, викам, няма да те пратя там, защото той е християнин. Беше, вика, християнин. Беше християнин. Страшно е. Беше християнин, но стана предател. И сега аз мога да влезна в него. А преди Иван Томасян да дойде у нас, аз сънувах сън. Ще ти донесе 50 лева, ще ги сложи на маса, не ги пипай. Да знаеш, че е в това състояние, защото е бил информатор на румънското секуритате и на държавна сигурност. И затова Иванто е обладал от тия бесове. И разбира се, Бог го развърза, освободи го, пастирите ми писаха благодарствени писма. Той обаче не послуша. Аз му казах, сега след като си освободен, прибира се, че имаш библията, четеш и няма да ходиш никъде да се разправят с обладани хора, защото ще пострадаш. А той се дига оттам и отива, отчува и отива в Петрич да освобождава Ванга. Ето това, ето тук, което Господ му казва едно, той върши точно обратно. И към нема да ходиш на брачки, на гледачки, на баячки, защото оттам ще те дойдат тия безвещени, пак ще натоварят. Отишъл там, имало много народ и тя излезнала, това, което в нея, те се познава. Яна, това е това, дето е дошъл да дойде тук от Шумен, дето е дойде. И той отива. Защо си дошъл, примерно? Ми да те питам дали да хода на църква. Как ще ми питам да ги хора, това си е твоя работа. Ама за това ли си дошъл? А той вика, аз отидам, за да я развържа и да я освободам. За да я освободам от този лъжен пророчески дух. И като се връща, разбира се, с по-малка сила и степен, отново го на това, на качулиха бесовете, дойде на бури на Ливада. Аз нещо проповядвах и той почна да гърви нещо, беше на първа град. Излезла навънка. Жена му и какво да правим? Нищо не да прави, седи тук, той няма къде да ходиш. Излезе навънка и се върне. Върна се и викам, сядай на първия ред. Питам те в Божието име. Как ти е името? Легион. Тогава усетих, нали, ето казвам, и не става така само с приказки. Ами това ще кажа, това ще кажа. То не става, то трябва да има помазане, без това помазане нищо не става. Аз усетих зад мене някаква страхотна сила. Някаква сила, която стои зад мен. И когато той каза, легион ми името, легион в името на Исус, излез от него Иван, то легион го подигна във въздуха. От стола се подигна във въздуха. Изкреща и седна и каза свободен. И изрева като лъв. И така Иван беше освободен. Но кой освобожда? Аз я освобожда. Той е дето зад мене. Дявола знае какво има зад мене. И тия бесове знаят и затова напускат.
Иначе може да си говориме колко си искаме. Излез, излез, ама той знае, че не сме изпълнени с тая сила. Разбира се, че трябва да се молим за такива хора. И така Господ Исус започна своята дейност от църквата в Капернаум, от дома на апостол Петър и пред дома на апостол Петър се струпаха много хора, беха изцелени много хора в Капернаум. Но след това той ще каже: Капернауме, Капернауме, до небето ти си издигнал глава, ще се провалиш. Толкова много чудеса станаха. Ако това беше станало в Содом и Гомора, те биха се покаяли. Затова от една страна чудесата и знаменията са нещо много добро, чудесно за укрепване на вярата, но от друга страна са, ако ние не повярваме и отстъпим се за нашето осъждение, защото Господ ще ни попита: Съдния, ти видя ли това? Менчеве, ти видя ли освобождаването на Иван Томасян? Видях. Видя ли изцеляването на Савка, на Шипкова брак? Видях. Видя ли изцеляването на Четанка, на тия? Видя ли тия 19-20 души през 2019 и 20-та година? Нали ги видях всички? Видях. И какъв е живота ни? Какво трябва да правим? Да се смиряваме, да се смиряваме, да се навеждаме и да вярваме и да не се колебаваме, защото всяка декларация на неверие оскърбява Бога. Оскърбява го и го обявява за лъжец. Човека, който казва не вярвам, тие, които не вярваха, ние знаеме, от миналите глави до Възкресението, слез от кръста и ще повярваме. И той, крайна сметка, слезна от кръста, възкръсна, жив е, повярваха, не повярва. Условията, които човеците поставят за да повярват, са такива, че да само да се оправдават, а не да повярват. Те търсят начин да се оправдават за това, че не вярват. Ама пред него не има да се оправдая нито една плът, нито една. Нема да се оправдаем. Това е първа глава. Ако имате въпроси или да допълните нещо, тук искам това да спомните. Аз ви кръщавам с вода, а посред нас, а след мен иде Оня, който ще ви кръсти с Святия Дух. Кръщаването със Святия Дух става от Господ Исус Христос. Не от Петър, не от Иван, не от Драган, а от Господ Той, който кръщава със Святия Дух. И кога става това кръщене? Когато се покаяме, когато може да сме приели водно кръщение, може и да не сме приели водно кръщение. Защото в Самария приеха водно кръщение. И като положиха ръце апостол Йоан и Петър, бяха кръстени със Святия Дух. В дома на Корнилий обратно. Получиха кръщението със Святия Дух, след на Святия Дух върху тях. И тогава апостол Петър заповяда да бъдат кръстени във вода. Затова няма такъв ред и няма такъв, нали, някакъв строг ред. Така трябва да се направи, това трябва да се направи. Господ прави с когото иска и с когото иска и призовава когото иска да благовества. И ние не можем да обвиняваме, защото, нали, нека ме чуе брат Юрий, те не са ръкоположени. Знаете ли колко хора са ръкоположени без да са за тая работа, а са станали едни обикновени чиновници? Чиновници и не вярват. Поне 3-4 души свещеници знам, които не вярват Бога. А са свещеници и са ръкоположени,
строгия канон на църквата. И те си служат на Бога, но като какви? Чиновници. Наемници. Затова тия, които Бог призовава да не се перчат хората, ти нямаш право. Защо нямаш право? Ето, срещу мен има много хора, които говорят, че аз нямам право. Когато за първ път отидах в село Герман, една жена лежеше и умираше, лекарите бяха казали, тя вече не може да става от леглото, чакаха я да си отиде. И аз получих това откровение, иди я помажи, за да я изцеля. Отидах и я помазах в името на Отца, Син и Святи Дух, тя стана от леглото, оздравя. Но след няколко дни ме извикаха в другарите от Държавна сигурност, първо реално, кой ти даде право да помазваш? Нямаш право да помагаш, ти да не си владика, бе. Кой си ти, бе? Ти трябва да бъдеш помазан за свещеник специално и тогава да можеш да помазваш. Нямаш право. Имам право. Как така имаш право? Кой ти даде това право? Бог. Какъв Бог, бе? То няма Бог. Няма ли? Няма ли? Тая жена, нали, тия, които имаха право, я помазваха. И пастири, и свещеници са я помазвали. Тя защо не стана? Защото не имат право. Защото правото им е дадено от Комитета по вероизповедание. А не им е дадено от Господ Исус. А когато Господ Исус Христос даде право на некои, нямаш право да проповядваш. Отворих в интернет да видя. Написах се, нали, професор Иван Желев. Той е професор, той има титли, той има трудове, той е работил, той е заслужил човек. Но той е заслужил човек, ми се важда по телефона и казва, ти нямаш право да проповядваш. Кой ти казва, че нямаш право? Аз ти казвам, знаеш ли с кого говориш? Викам, знам. С кого? Ами с някой антихрист, викам или някой комунист. Ще ти дам аз един антихрист. А аз съм. Какъв беше той? Директор на дирекция. Директор на дирекция по вероизповедание. Викам, забранявам ти да правя. Не можеш да ми забраниш. Абе, чуваш ли какво ти говоря? До 1 септември спираш да проповядваш. Значи през август беше тази история миналата година. И на 1 септември му излезна досието, оказа се, че е бил агент на Държавна сигурност, много заслужи и сега продължава да работи в църквата. Ама не може да ми забрани. Защо? Защото Господ ми е казал да излезе и проправя. И го свалиха и служиха друг директор на дирекцията по вероизповедание. Веднага. Аз си го свалих. Нито имам някакви връзки там с дирекция по вероизповедание. Забранявам ти, няма да проповядваш. Защо? Нека всеки човек да проповядва Евангелието. Нека всеки християнин да проповядва. Нали? Затова Исус ни е призвал. Какво каза на апостоли? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка тва. И вие всички християни проповядвайте. Имате това право. Господ ви е дал това право. Да проповядвате Евангелието. Но да говорите истината. Чистото Евангелие. А кой иска да нямаме право? Ми духа на антихриста. Аз вярвам, че професор Желев е християнин, нали? Но го е хванал този дух на антихриста да забранява на хората да проповядват. Нямаме право. Който и да е селянин, работник, говедар, овчар, проповядва Евангелието, това, което знае за Бога, свидетелства и за Господ. Не се притеснявай. Няма нужда от специални разрешения на Комитета по вероизповедание или на дирекция по вероизповедание, за да можеш да говориш и да проповядваш. Проповядвай, не бой се, разказвай за Господ Исус Христос, това, което знае за Него. Не се бой. За да може това Евангелие да се пръсне по целия свят. Имате ли въпроси към тая първа глава? Ако нямате, да се може. Има ли някой да свидетелства? Какво
Какво е направил Господ в живота му? Или? Ето, ой, дали го? След престоя в Пирогов, където констатираха, че е много нисък хемоглобина, там чревно непроходимо също беше другата диагноза. Сега ми дадоха друга диагноза. Бях ама за тебе ли е това? За мен, да, да, за мен. Каква диагноза? Херпес зостер е тази диагноза, която казаха, че също е с резултат на срив на имунната система. Добре. Казаха ми лекари, че понеже почват тези херпес, да се здравяват... Херпес, тя се мои ме боли, знам, да, че е болезнен, болезнен това херпес, да, да се маха. Че вече не е заразно, когато почна да хваща корички. Не, не, не. Един брат се пътеха. Да. Един брат пътува. Да. И три дни отсъства от къщи, прибира се и пипа вратата, тя е отключена. Дома му е стоял отключен три дни, нищо вътре ни, няма, нищо, ни, нищо. Благодарим на Господ за това чудо. Днеска 16 ли? 16. А ти казва, че на 17 ще има много жестоки изригвания, затова не ходете по слънцето. Това е пак информация от телевизията, като Панчо както да ни информира, сега и аз ви информирам. Тия изригвания влияят върху мозъка, върху съзнанието на хората и ще дойде и то го има в Библията. Какво пише там? Слънцето ще жари човеците, ще ги жари и то почва да ги жари. Те ще го и затова бъдете внимателни хулят, по тия малките часове, гледайте да сте на сянка, особено по-възрастите, по-старите, като мене, който на сянка, не да идете, който по слънце са. Кажи се ето. Да, аз искам също да благодаря на Бог, че в неделя, отивайки към църква, точно тръгнахме с колата и то за минути става една кола ни удари и слава Богу, че то се оказа... Няма проблем. Да, няма проблеми, една единствена дръскотина. То се оказа, че и другите хора били вярващи, също отиват на църква, но благодариме на Бог, че ни опазил с... Слава на Бога, че сте опазени, но не тръгвайте на път без молитва. Да. Не тръгвайте, седнете ли в колата, молете се, дори шофьора да не се моли, вие се молете. Защото хората не са добре по пътищата. Имайте предвид, не се знае, ето тази кола, за която Панчо за рейса, не се знае кой е станал с шофьор. Тя каза, че се е навел нещо да се оправи и така без да иска и завъртял. Ами той кара деца, той дава ли си сметка, че може да се навежда, да си гледа долу и рейса да върви. Значи нещо става с хората, разберете ми. С хората стават неща, които, това, които са писани, че ще станат. Ще бъдат атакувани. Кажи, още имаш да кажа. Да, ако за молитвената нужда за майка ми, ако може да се помолим за болестта и на щитовидната жлеза. За щитовидната жлеза. Отново ще молим. Брата и сестри, в събота склеят богослужението, като се прибрах в къщи, дълго време се моли на език. По време на молитва ми се откри, че мой много близък сродник е отправил клетви срещу мен, вече покойник. Аз съм попаднала под проклятие. Моля ми да се молите за мен, това проклятие да се разчупи и демонът да излезе от мен, сестра Мария. Не може да си попаднала под проклятие, ако си изправно пред Бога. Целият свят да се кълне, нема проблем. Нема проблем. Попадаш под проклятие, когато изобачаваш писанието. Когато проповядваш лъжи. Когато говориш, че Дева Мария е родила 5 дъщери. Тогава си под проклятие. А не когато нещо те кълне. Колко са ме клели мене, клетвите не могат да ни достигнат. Не мога да ни достигнат клетките, когато ние сме в изправност пред Бога. Попаднала съм под проклятие. Как си попаднала под проклятие? Проклет онзи, който не изпълнява думите на целия този закон. Като нарушаваш Божия закон, тогава си под проклятие. А че хората те кълнат,
Това не се притеснявай. Сега, съжалявам, ние ще продължим да се молим, но един там брат в кавички се е молил, аз да умра. Петър Велев да умре, Петър Велев да умре. Обаче сега му предстои операция на дебелото черво и ние се молим за него, но той всяка събота или той понеделник трябва да го оперира, всеки понеделник отлага операция. Страх го е от операцията, не знаем какво е. Нали, някои читат, че е някакъв полип в дебелото черво, не знаем, дай Боже, но много се оплаши. А той се моли аз да умра, а той къде отива се? И какво да правя? Аз се моля Бог да го изцери. Да го изцери и да го спаси и да го вразуми. Амин. И да го вразуми. А това не е от вчера, той години наред се моли Петър Венък да умре. Това вече, това, такава молитва е магиосност. Това е магиосност. Чародейство. Да желаеш другия да умре. Кажи, брате. Ами, аз искам да прославя Бога, като се активирах от щатите и куфара ми изчезна. И чакам куфара, може би около 50 минути, на лентата няма куфара. И отидах да подавам за изгубен багаж. Като отидах там на едното гише, казаха, не, тук трябва да отидеш на другото. Обаче по времето, когато преминавах от едното гише на другото, казах, Господи, ако е възможно, ти си силен и можеш да намериш багажа ми. А вече бяха почнали другите багажи, другите самолети да пускат. Точно минава ми багажа точно пред мен. Аз го дърпам в куфара и казвам, Господи, слава на Бога. Това е вече след 50 минути други багажи са минали. Това е Божия чудо. Слава, много благодаря. Аз имах един такъв случай. Моя парик, моето куфарче, аз малко куфарче носих, беше изпърлено там на стари и си го намерих. Стоях, няма го, като обиколи сапкъде минават, намерих го на едно место, верно ми куфарче. Така че става си тива работи, Господ да бъде с нас, да ви пази, да ви помага. Мартине. Аз искам да благодаря на Господ, че отвори врати за благовестие. По-сил. Бог отвори врати за благовестие. Искам да му благодаря. Чухте ли? Какво е? Господ отвори врати за благовестие. Искам да му благодаря. Да. А имаш ли право да благовестиш? Не, не знам. Може. Разбрали сега, че трябва да имаш право. Ако някой дойде и ти каже, ей, за тебе кой ти разреши? Исус. Господ каза, идете по целия свят и прокладвайте Евангелието на всяка това. Идете, благовествайте, не се притеснявайте. Не случайно става дума за имаме ли право, нямаме ли право. Така, друг има ли да прослави нашия Господ и Спасител? Аз съм много благославен и да благодаря, че Господ ми даде работа и то много добра. Слава на Бог. Бог да те благослови. Да си живи и здрава. Алелуя. И се дърб здраво за вяра. Дърб се здраво за вяра. Добре, да се моли. Са нужди? А? Са нужди? Ето ги. Някой може да каже, някой нужди. Ето, прочетахме тая нужда, но тая нужда от тая сестра да се откаже от тая изповед, че е под проклятие. Не може да бъде под проклятие. От проклятие сме, когато изопачаваме писанията. Ако някой проповядва нещо по-друго това, което ние проповядваме, и дори ангел от небето, ако след и проповядва нещо по-друго от това, кое е това, е от това, от Божието Слово, който проповядва нещо по-друго, то е под проклятие, то е под анатема. А това, че някой те кълне, не се притеснявай. Ако те кълне... Ние да благославим. Господ вижда и е предупредил на няколко места в Библията. Който гроб копае, сам ще падне в него. Който копае яма, ще падне в яма. Няколко места го има в Библията. Така че това, който кълне, той ще падне под собствените си проклятия. Добре, ти искаш така. Да, ти след сестра. Ами аз искам да благодаря на Бога,
че моята внучка беше 2 месеца и малко време в България и всичко така с Божията помощ, нямахме проблеми и всичко мина добре. И сега ще пътуват, ще се връщат в петък. А, сега ще пътуват? Да, с Явко ще пътуват. Еми, ще се молим и? Да. Пътуват и продължат получно. Ами. Нека да се молим. Тук малко ще се отклона. Намираме си в православен параклис. Но прочетах в един православен вестник, че хляба и видото на тайната вечера са символ. И се зарових нарочно вчера цял ден в литургиите. И там е записано в литургията, когато свещеника взима от хляба, казва благодаря ти Господи, че ми позволяваш аз грешника да взема и да ям твоето тяло. Благодаря ти, че ми позволяваш да пия от твоята кръв. И когато дякона идва, първо дякона се там причистява, той повтаря тия думи. Вземи и пий Христовата кръв. Вземи и яш Христовото тяло. Амин. И след това, когато се причистяват миряните, той казва, вземи тихо, казва, вземи и яш, това е Христовото тяло. Вземи и пий, това е Христовата кръв. А хора пее. Какво пее? Тело Христово приемете. Или приемите на тези славян. Тяло Христово приемете. Какъв символ? Какъв символ, бе, братя? Разбирате ли? Ето тия хора попадат под проклятие. Никакъв символ. Нема символ. За съжаление, това учета в православен вестник. Какво да правим? Какво да правим? Масово отстъпление. Ето това карва хората под проклятие. Не може да изопачаваме. Ама това е символ. А кой ви каза? Има ли в Библията некъде символ? Четете ли в тази Библия? Исус да казва, това е символа на моето тяло. Това е символа на моята кръв. Няма такова нещо. Откъде го измислихте този символ? Ето тия хора, които казват, че са символи, те са под проклятие. Без да се усетят. Под проклятие са също тия, които се закоравяват и казват, това са дъщерите на Исус. Дъщерите на Исус. Няма такива дъщери. Сега. Сестри. Сестри, казва. Сестри, извинявам. Това са сестрите на Исус. Това са дъщерите на Дева Мария. Нема такива дъщери. Нема, разберете го. Не разнасяйте тая ерес, защото автоматически сте под проклятие. Ама пастири, ама богослови, ама професори, които го проповядват, са под проклятие. Защото е лъжа. Лъжа, Исус не е имал никакъв брат. Те са му братя, нали, гръцкия език има за брат, се употребява думата Делфус, която думата Делфус значи родствени, роднин. Да. Роднин, а Делфус, роднин. И думата, която употребява там за братата му е Делфус. Те са роднини, но и тук преводачите са решили, че може най-близките родини са братята. Обаче има стих там официално в Матея, в Лука, в Марко, кои бяха до кръста. Жените, които му отвържаха. И между тях беше Мария, майката на Яков и Йосиф. Това не е майка му. Там беше майка му, беше Мария Магдалина, беше Мария Клеопова и Мария, майката на Яков и Йосиф. Нема оправдание. Тия професори, тия доктори по богословие, пастири, които проповядват сега на тази конференция, сега Мария така, ама не са го казали. Еми казали са го, защото... Има го на запис. Той пастир е казал.
Това са братята и сестрите на Исус, родила ги е Дева Мария. Това е кощунство. И това нещо е вкарало, ако тая Мария, сестра Мария, дето е писала тая бележка, вярва, че Дева Мария е родила 5 дъщери, тя е, тогава е под проклятие. Тогава е под проклятие. И отговарям на тия пастири, които казват. Но това няма голямо значение за спасението. Има голямо значение за спасението. Има голямо значение за спасението. Защото приемате една ерес. И тая ерес ви води към гибел. Внимавайте. Също ви моля, не взимайте страни, защото много християни ще си изпатат. Стават съди. Съдът украинците, съдат руснаците, съдат това, дето не ни е дадено право да съдиме. Вместо да се молим за те, Господи, те са братя по вериги там, руснаци и украинци, да се приемат, да се помират. А ние ги съдиме и после ще ядеме бой, ще чудим откъде са ни дошли шамари. Ти ще викаме, какво стана, Господи? На тебе кой ти даде право да ги съдиш? А Бог е допуснал, помняте ли си, когато цар Давид бягаше, имаше един, който го хулеше там. И един от войните му каза, царю, позволи му тия да му отреже главата на това. Не, остави го. Бог е допуснал той да хули. То ще си му дойде време. И то си му дойде време. Като знаем историята, дойде във времето и си отиде. Бог е допуснал, нека хули, оставете го. Нека ви хули. Добре. Други нужди. Брат Мирослав, благодари за децата. Благодари да, за нашите молитви. Пристигнали са всичко спокойно, всичко е нормално. Да, има обаче засилени болки. И ще се молим. Така да бъдем съпричастни към него. Една друга сестра, която я споменаваме понякога за гръбначния стълб и кадета на учител от Асеноград, Петрина, телефона й не работи и няма никаква връзка с нея, тя е самичка, няма никой друг. Господа я закрепи, докато се намери начин да се стигне до нея, да не би да е в тежко състояние. Милост Господа. Това е. Ами да се молим. Ами нека. Господи, благодарим Ти, че това Слово Божие е дошло до нас. Да, Господи. Благодарим Ти за тия четирима евангелисти, които са записали думите Ти. Да, Господи. За да се насърчаваме. За да вярваме, за да уповаваме на Тебе, Господи, защото ние вярваме, че на Тебе се даде всяка власт на небето и земята. Ти си Господар за живота, че Ти дойде тук да донесеш живот и той живот на изобилие. Господи, ние Те молим за тези нужди, за братата и сестрите, също и за тази сестра, която Мария, която счита, че е попаднала под проклятие, защото не е родина, някога я е клел, той си е преминал. Но моля Те, помогни, ако е приела някаква ерес и някакво лъжливо учение, да не бил там, да е попаднала под някакво проклятие. Разчупи клетвите и направи ги нищожни. Молиме Те също за това детенце, което ще пътува сега. Бъди с него, Господи, и ти благослови това пътуване. Молиме Те в този момент всички, които пътуват по шосетата на България, да пристигнат живи и здрави. Амин. Опрати ги от пътно-транспортни происшествия, аварии и катастрофи. Молиме Те за тия, които пътуват по море. Опази ги да стигнат живи и здрави. Пътуват по въздуха. Опази ги да стигнат живи и здрави. Господи, преди ангелите Си и пази ги. Молим Ти сега за тия наши брати и сестри, които ние ги
стигаме винаги пред Тебе. Но те молим и сега и за малката бойка освободи от този херпес, който прави. Изгори тоя бацил, този вирус на херпеса да умре, да изгори и да изчезне от тялото. Помилвай я и цари я, Господи, слава да бъде нивите ти. Молим и ти за сестра Галабина от Стара Загора и за нейните дечица, Дени, Цветан, Детелина, укрепи вярата, силите им. Молим и ти за сестра Имела, освободи от тия песни, от тия натрапчиви песни, натрапчиви мисли. Освободи, Господи, развържи от тия песове, които я лъжат и я мамят. Моля те, подари спасително покаяние. Я имам един съд некъм за нея, че носи една чанта, това означава, че има изповядани грехове. Да седне по мирния стогор и да си изповяда всеки грех. Това се отнася и за мен, и за всички останали. Молим се и за брат Веско и баща му Илия. Благодарим ти за подобрението. Лекарите искаха да го оперират простата звезда, но тя е започнала да работят нормално. Там каналите и за това ти благодарим за подобрението. Молим се за сестра Кичка от Хасково. Молим се за Павел и Теодора. Господи, не знаем ли какво е състоянието на брат Павел, но се молим за Павло. И съвършени и целени. Молим ти за Йосиф в Израел. Господи, изцели той млад човек. Изцели го и помилвай го. Изцели лявата му ръка. Изцели левия крак. Изцели лявото око. Да прогледне цялата тая страна, поразена от инсулта. Да се възстанови в името на Исус и Йосиф. Да проходи и да се спави името ти, Господи. Благослови сестра му Хилда, която вика към Тебе, Тебе ми още ми майка му Зелма. Молим се, Господи, докара и грета за покаяние. Господи, смили се за ручица Йонка и Ангел, смили се за сестра Юлия от Плевен, смили се за сестра Верка, нормализирай кървото налягане, благослови и случите й, Симеон, Димитър, дъщеря и първолета, Господи, опази ги от отмене. Благослови сестра Маргарита от Плевен, Петка, от Добрич, благослови сестра Здравка и цари слуха зрените от и кръста й, Яна и Жоро и семействата й. Молим ти за Кристина и Милия, шизофрения, Господи, мило за това семейство. Мило за майка и ме това ми издържа Семирушка и Николай и баща й. Молим ти за Евгений, Павлина и Росен за Женитва. Молим ти за Цецка, за Васил, за Антуанет, за Иво, за Цветели и Чадата. И благодарим ти за Иво, Господи, за промяна в него. Мило за Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, за Красимир и съпругата му, за Неделин и целия им дом. Благодарим ти, че Красимир е дошъл за първи път между нас. Сега го допусти, благослови и цари. Запиши го в книгата на вечния живот. И ангела си да го пази и да му помага. Мило за ночето, за съвършено изцеление и нормализиране на желязо. Мило за Георгите, Мирушка, Петя, Ралиса, Павли, съпругата му. Мило за Николай. Мило за Мария Зарко, Емилия Радослав, за освобождение на Радослав от алкохола. Мило за брат Панталей и цари съвършеното вирушка и укрепи здравето на Христо. Мило за Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела, Кристиан за изцерение. Мило за сестра Мария Термел и Роданка. Мило за Ивана и Кирил. Мило за Ценка и мило децата и внуците. Мило за Мария Надежда, Ивана и Лили от Пещера. Мило за Светлин, дома, чадата му. Мило за Бойка, дъщери, зетове и внуци. Мило за брат Тодор и дъщеря му. За Парижка от мирната защита. Мило за Мартин, за защите
утвърждаване на вярата. Има за Екатерина за изцеление и женитба. И майка и Теяна за изцеление в Германия. Милост за Емилия, рак на гениталите и червата. Милост за Снежка, Тошко. Милост за Димитър, операция на дебелото черво, предстои му в понеделник. Милост за Афред, Ковид, Германия. Милост за Розария и Кристина. Отходи Кристина от песовете, Господи цари това уличе. Милост за Мариано Перекотърно, да си свие раната, да се очисти съвършено и той да се изправи. Милост за Кънчо и майка му и брат му. Милост за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Милост за Петя и Цири, Голяното и Окрото и Господи. Милост за Мариола, Димитър, Иван и внуците. Милост за Наско, Деси и Михаил в Германия. Милост за Иванка и Ради в Гърция. Милост за Валерия и Дом и чудата му. Милост за Методи и дъщерите му в САЩ. Милост за Нина, Иван, Кирил, Хари и децата им. Милост за свещеник Димитър Станки и Кирил в САЩ. Милост за сестра Мария Штурм, децата и внуците. Милост за Никола и Русица в Чехия. Милост за Хавина и роднините им. Милост за сестра Миана, за Тодор и Кирил. Милост за сестра Васка и сродниците им. Милост за Петя. Щитовидна жлеза, за Роси Галева, щитовидна жлеза, Елия, щитовидна жлеза. Милост за Антонио Теодор, милост за сестра Тинка и внуците Димитър и Божита. Милост за Павел от Ямбол, милост за Петър, Елмира, Ростислав, съвършено и царени. Молим и ти сега, Господи, боли го Мирослав, там където е образованието. При тая болка разруши това творение на дявола, да се топи всякакво образование по тялото му. Милост за Боряна и Цариева от рак. Същото молим и също и за Ирена, освободи я от този рак. Милост за съвършено и царени освобождение на брат Илия Миланов. Милост, Господи, за всички Твои люди, които са болни, които страдат по болнищата легла. И сега Те моля, Душе Святи, мили от глава на глава, от сърце на сърце. Твоята сила да премине от Тебето на главите ни до петите ни. Слава да бъде ни. Молим и Ти, Господи, благослови ни, помилвай ни, развържи ни, и бъди с нас и в нас, Души Святи. И затова сега Те молим и изцелявай и премахвай главоболия. Изцелявай очи. Изцелявай уши. Изцелявай гърла. Изцелявай трахей. Изцелявай бели дробове. Изцелявай клочки. Изцелявай черни дробове. Изцелявай стомаси. Изцелявай панкреаси. Изцелявай черва. Здравей бъбреци, здравей генитали, здравей простати, здравей кости, здравей стави, здравей сухожилия, здравей мускули, здравей кожни заболявания, топявай и унищожавай туморни и ракови образования. Слава да бъде името Ти, благодарим Ти, славим Ти, величаем Ти, молим Ти, изцелявай и душевни, маки и душевни заболявания. Слава да бъде името Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим, Отче Святи, праведни и заповедни, която Твоя Син и Душа да се молим. И като се молим и да казваме, Отче наш, Твоя Си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни
всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, но Бог истинен, роден, не сътворен, един същен с Отца, и чрез Словото всичко е станало, който заради наш човек си е, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплоти от Духа Святаго, и Дева Мария, и стана човек, и да е растна за нас, при Понтия Пилата, и Израя, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, Животворящия, който от Отца изхожда, когато се покланяме и ги славяме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, съвенства и апостолска църква, и изповядвам едно прощение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Панчо има думата, да се молите. Детето, което ще пътува. Значи видях, че летя светла птица. Бойка. Виждам сега накрая още едно видение, в което виждам, че бива потопена в басейн, но водоем. Напълно. До глава. Пълно потапяне. Не знам как се е кръщавало. Може би е трябвало да се кръсти с пълно потапяне. Нямам представа за какво ми го дава Господ. За имейла виждам, има едни големи гущери, които са останали още от векове. Променили са се, но са огромни, казват се комодски варан. И си вадат везика непрекъснато. Малко като змиите. Не знам какво ще рече, дали е някакъв демон, дух или нещо друго, но това виждам за имейл. За брата на Димчо го виждам облечен като футболист, трита топка на игрище. За Мариан виждам затворено цвете. Какво виждам, Мариан? Затворено цвете. Къде е затворено? Какво значи затворено цвете? Така се е затворило. Не е, не мога отворено. Чето е затворено. Така, за Мирослав, изповед по мирния договор с вяра. Това е. За изцерение на различни болести, виждам една огромна морава и петна от различни цветя, червени, сини, оранжеви, зелени, всякакви. Огромна морава. Има в Балчик една ботаническа градина, там има такива чудесни, много красиви цветя, които цъфтят и е все едно райската градина. За Николай и Теменушка, които са майка и баща на Христина и Емилия, ами да се покаят по мирния договор. А пък и децата, ако имат светъл период и те, ако могат едновременно с тях да се покаят по мирния договор. Има нещо, както при Христина явно. Но нищо друго не виждам. Когато трябваше да пътувам за Чили, се молихме в 50-та църква на Бачо Киро. И там една сестра имаше видение. И каза, ау, брат Петре, виждам катастрофа, самолетна катастрофа. Да. Но аз имах мир, молих се и Господ ми даде един сън,
че самолета, като пътува, над която страна пътува, такава музика се изпълнява. Примерно, пътуваме над Испания, испанска музика, дали, над Марокко, мароканска музика и така нататък. И аз завинах и действително, когато самолета пътуваше, по радиоуредбата пускаха в самолета такава музика. Когато се над Франция, френска музика, над Испания, испанска. Това си е било техна, нали, това се изпълнява. Обаче аз гледах така през прозореца и постоянно над крилото на самолета виждах да една звезда от време на време на светка там. И аз си казвам, там е Божия ангел е на крилото, да има да стане катастрофа. Значи за Бойка свещеник държи кръст. Свещеник държи кръст. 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 Трябва да се изповядаш и да се покаже. Но да ви... Да мълча на това е видение. Да си доизказа това. И така заминах, стигнах в Чили, но там стана така, че една машина имаше 3-6 минут части, които ги няма там. И трябваше, обадихме се тук в България да изпратят тия части, и така че аз да пътувам със следващия самолет. А той пътуваше, пътувахме с Air France, който пътува на всеки 10 дни, обикаля там Южна Америка и се връща обратно. И тогава, нали, трябваше да ми се удължи командировката с 10 дни до следващия полет. И понеже моите директори, тук много ги беше яд на мен това, че те ме наказаха от 8 на 2 разряд, а па дойде заповед да завиля за Чили. Те побеснеха от дяд. И се обаждат веднага да се върна в България. Затова искам да ви кажа, че трябва да се покоряваме на злите началници и директори. Веднага да се върна в България. И ми извика посланника и каза, аз съм далече от тук. Аз знам, че те го правят от лова твоите директори. И е много важно ти да останеш, защото от ремонта на тая машина да види си да тия челици да купат голем брой, нали, от тия машини. Обаче не мога да ти нареждам, защото съм далеч от тебе и знам, че като се върнеш тебе, ние ще направят на нищо. Защо не си се подчинил? Затова ти решавай. И аз се моля и казвам, Господи, какво да направя? Да пътувам ли? Или да остана 10 дни? Ти можеш да ме защитиш от директорите. И тогава сънувах в небето, че виждам само една златна корона. Една златна корона, нищо не се вижда и от тази златна корона излиза един глас и казва. Въобще не една, две корони. Две. И оттам се чува глас, ама властен глас, веднага се връща и в България. А те беха писали отново, нали, посланника пише до директорите, че той иска да ми се увеличи. И нямаше отговор. И те отидаха, докато отива за летище, отидаха до почта да видят дали има отговор. Качих се и се прибрах. Следващия самолет, искам да ви кажа това, че което тая сестрата го е видяла, се изпълни. Следващия самолет катастрофира, излита от Каракас, пада по гара и всички пътници и екипажът катастрофира. Значи Бог е знал и Святия Дух е знал, че ще има катастрофа. Нали? Но кога? Навръща. Като закъснеш. Ако бех закъснял. Ако не бех послушал и сега чета такива дебели книги, не вярвайте на никакви откровения, на никакви сънища, не вярвайте. Ами ако не бех повярвал, от тогава 53 години минах от тогава, да са ми изяли рибите. Ако не бех повярвал, ако бех послушал тия учители,
Не вярвайте на сънища, не вярвайте на откровения, не вярвайте на видения. Кога да вярваме? На партията, нали? Не, да. Добре. А другата катастрофа, дето? Кое? Когато са ви разменили самолетите и разменения самолет е паднал в Чехия. А, другата самолетът, това вече пък е Бог. Не бой се, сестро. Молиме се, Господ има грижа за това детеца. Заради това дете може да опази целия самолет. Пътуваме за Чехия и ни свалят от самолета. Вече настанихме се, вече седнахме в самолета. И 18. И казаха. Тия, които пътуват за Чехия, да слизат, защото има промяна. И да се качват на друг самолет, Ил-14, на немски самолет Ил-14. На ГДР, нали? Той е руски, да е в Германия. И той Ил-18 го прикараха там на правителството летище. И аз ги слушам, това съм го запомнил, моите колеги, които говореха. Е, уния нали са баровци, вика, ще летат, вика си 18, а ние нали сме прости работници, ще ни труса тая таратайка. Обаче таратайката стигна, а Ил 18 падна в Чехия. И тогава закина тая певицата. А защо ли свалиха? Защото мисля, че някаква правителствена делегация или партийна делегация беше на Уругвай или беше на Парагвай или на Парагвай, заминаваше и затова ни свалиха нас, така чека тая правителствена делегация и тя падна в Чехия и се изтрепва. И Господ ни избави от самолета, за да ни спаси. Затова качвайте се с Бога напред, Господи, ти ще ни опазиш в Твоите ръце сме и пътувайте. Но молете се, молете се, на самолет ли се качваш, на кола ли се качваш, на влак ли се качваш, моли се, Господи опази, да стигнем живи и здрави. Така, едно изречение, може ли да кажа? По повод на самолетно. Когато пътувахме от Израел, пътувахме с Боинг 737, значи и на отиване, и на връщане самолета въобще не е мръдна, няма въздушни ями, няма нищо. Толкова спокойно пътуване, аз съм пътувал с всякакви самолети, но такова пътуване никога не съм имал. Благодаря на Бога. Обаче той ме подсеща, с това немския самолет, той нещо се развали в Будапешта и тия, ето, тая тарактайка няма да мога да стигнем, но въртеха се там около него, доста време качиха ни, закараха ни. Обаче после, като пътуваме на Чехия, той германец нарочил и свали много ниско да пътуваме и започнаха такива турбуленции. Нагоре-надолу, нагоре-надолу. И до мене пътува един мъж и почна, нали, зема плика, почна да повръща. Викам, за първ път ли пътуваш? Той вика, абе, към първ път, бе, аз съм летец, бе. Ама викам, що си вземал плика, като си летец? Абе, вика, това германец ти нарочно го прави, вика тук. Нарочно го прави, вика, да ни раздруса тук. Но живи и здрави стигнахме, благодаря на Бога. Така че, не бойте се, не бойте се, момиченце, вярвай, Господ Исус Христос е с тебе, а ангела му е при тебе. Нема да се плашиш, не бойте, ще пътуваш чудесно.